След проливните дъждове през уикенда започна застудяване в цялата страна. Студен въздух нахлува от северозапада, сняг превалява на отделни места по високите полета. От пътната агенция напомнят на шофьорите да карат с повишено внимание и подготвени автомобили, тъй като на места настилките са мокри и заледени. В столицата тази нощ снегопочистващите фирми са извършвали частични обработки с смеси против заледяване на опасни и стръмни участъци и улици, по които се движи общественият транспорт в райони Панчарево, Витоша и Връбница. Пътищата в природен парк Витоша са опесъчени. С смеси против заледяване са обработени отделни участъци на Южната дъга и моста над булевар Ляпчев. В центровете за настаняване на бездомни лица са потърсили под слон 162 души. Добрата новина е, че положението след проливните дъждове вече се нормализира, след като през уикенда преляха реки и се активизираха свлачища. За сега остава в сила единствено частичното бедствено положение, обявено в няколко села на община Смолян.